Тук са успяли. Да. Неуспешното бягство на Радко Дебелия. Така. Бегал и се осрал. И после в полицията. За справка. Добре, айде. Общо двама човека. Един е араб, за другото. Въобще не мога да изглежда, но това имате на предвид, че става просто в тъмното. Сега не сме на центъра с лампата, да може да... Поредна вечер на язовир Пясъчник, където браконьерите успяха да избягат, но това ще е за още много малко кратко време. Ето е мрежичката за хората, които ни вярват и не искат да повярват в каузата. Чакаме лодката да дойде да почнем да я вадим. Мръсните копелета си мислят, че това е бащиния, но и това ще се промени. Ето една рибка, която ще бъде пусната. Няма риба на язовир Пясъчник. Майко на млатина е тая мрежа. Гледай какво става. Ти само си представи за един час колко риба изкара. Гледай каква хубава красива риба. Добре, не да видим. Да си отива. Някой рибар да и се радва. Драги риболовци, поредната мрежа от язовир Пясъчник. Ето бокуците мръсни, какви поражения нанасят на язовира. Само погледнете за колко мрежи става въпрос. Ето вижте за какви риби става на въпрос. За хората, които не вярват, че има риба вътре в язовира. Тук да ги излева от мрежите. Чакай, чайче, тук има... Просто чакай, че стъпва за отпаната. Това е от един от дебелаците, Радко. Ето сега ще ви го покажем, да видите за какви риби става въпрос. Ето рибето. Ето погледнете за каква риба става въпрос. Гадните мрежари И няма никакъв антибиотик. обират рибата. Джипаме. Мръсниците мръсни. Пускай да си живее. Ето го. Пускаме го обратно. Радвайте се на рибите и си ги връщайте обратно. Пали за чулшан. Нема бе, за шаран бе. Така на карабона.